Прави заедно Вайо. Скок, подскок, скок, подскок, скок, подскок. А къде е кравата? Къде е кравата тук? Къде е кравата? Ето е кравата. Как прави кравата? Му. А къде е кучето? Къде е кучето? Ето го кучето. Как прави кучето? Криси? Бал, бал. Филип, как прави кучето? Филип, как прави? Айде, отиде. Къде е тя? Я се гушкайте. Криси, гушкай Филип. Гушкай Филип. Гушкай Филип. Айде, Криси. Криси, гушкай Филип. Не искаш. Къде? Удари ли носа? Къде е носа? Криси, къде е удари носа? Криси, къде е удари носа? Къде е удари носа? Носа? А, Филип го няма. Филип се скри. Къде е Филип? Я да го видя. Аба! Там ли е Филип?